Вълци в овчи кожи. Хората са фалшиви. Кой ще предположи? Правят се на милостиви, вълци са в овчи кожи. Потупват те по рамо, сякаш са ти приятели, но в първа нужда само първи са предатели. Правят се на герои, уж са ти спасители, но всъщност са купои, за кръвта ви зажаднели. Ушким ще ти помогнат, а зад гърба ти мръсно правят, първи те ще те погнат, когато игрите не им се нравят. Изглеждат толкова добри, сякаш са светци, светици, делата им са много зли, родени са грешници. И всички патимо такива, при всеки среща се едничък, животът отпосле ни разкрива, че този човек не ни е близък.